Не иска много по принцип. Ага. Добре, тогава да речеме, че искам да видя разликата между ефтиния продукт, който е 50-60 лева и тези, които вие предлагате и са произведени в Саудитска Арабия. Как мога да ги сравна? На външен вид всичките панели, които се предлагат на пазара, са еднакви. Един същ принт. Използва едно също фолио, което е в интернет, има всякакви картинки, всякакви шарки, които идват от естествения продукт, естествения мрамор, но разликата в самия материал, самото ПВЦ. Аз, например, имам тук едно малко парче от продукт, който е ниско бюджетен на пазара. Може да покажеш на камерата колко е тънък и колко лесно би се счупило. Дори такова малко парче не изисква никаква енергия да го чупиш. Добре, на външен вид изглеждат окей, но на пипане малко пипам все едно... Нещо мекичко леко. Все едно гипс пипам. Да. Не иска много по принцип. Ага. Почти никаква сила не иска. Да. А това е малко парче. Точно така, много малко парче. А нашия продукт, с какво се различава, освен с издържливостта при огъване, всъщност това е едно парче от нашите панели. Той вашия панел е много по-дебел. Даже той самия принт, мисля, че се води. Да. Самия принт е половината дебелина. Да. На другото. Значи е така, не знам дали се вижда. Нашия се води трислоен. Почти половината повече. Да. Добре, сега го видим на дебелина. Между другото, на допир е друго. В смисъл, Да. това е ценно пипам гипс за... Този, който държи, все пак е матов. Нали? Ние имаме и гланцови, това е матове, този китайския е пак гланцов. Това е матов. Това е матов, да. Той се усеща като гланц. Сега ще дам гланц да видиш какво е. Само я през това време аз да видя това да го натегна. Има ли значение в посока на това? Няма да го много ще видят. Може да направиш на орло. Гледайте за какво става въпрос. Не се чупи. Няма чупа. Си тия. Добре, как правите? Айде. Това ще го изрежа.